Донка Михайлова, кмет на Троян за мандат 2011-2015 година и кандидат-кмет за следващия мандат, определи отборът на кандидатите за общински съветници и кметовете за селата в община Троян от БСП като отборът на победителите. Тя представи официално всеки един кандидат на откриването на предизборната кампания на БСП в града. Михайлова изтъкна още, че не случайно в листата на предни позиции присъстват хора от гражданската квота. Донка Михайлова специално благодари на членовете на БСП, както и на симпатизантите за подкрепата им на предишните избори и представи пред тях своите успехи за изминалия мандат. Преди 4 години спечелих доверието на троянци с девиза "Знам как да променим Троян". Мисля, че за 4 години доказахме няколко неща. Доказахме, че в България може да има честна политика. Политика, която се опира на потребностите на хората, политика отворена към хората. Доказахме, че не се плашим от трудни решения. Справихме се с най-мащабния, най-трудния проект за Троян, проекта Воден цикъл, с 41 европейски проекта за над 50 милиона лева, които приключваме успешно. Доказахме, че можем ежедневно, последователно и системно да работим за най-важното за троянци – работа и доходи. В рамките на мандата, който изпращаме, намалихме безработицата от 7,3 на 6,1%. Снижихме младежката безработица от 17 на 11%. Успяхме да намалим 2 пъти снижението на броя жители на територията на община Троян. Председателят на Общинския съвет на БСП в Троян Колю Кацаров определи Донка Михайлова като успешен кмет. Така че днес мисля, че няма човек на територията на община Троян, на който трябва да се обяснява коя е Донка Михайлова. Донка Михайлова изключително успешен кмет за мандат 11-15 и ще бъде изключително успешен кмет за 15-19, за да продължи това, което е започнало в предходния мандат. Колю Кацаров благодари за подкрепата на гостите на събитието. Михаил Миков, председател на Националния съвет на БСП, Деница Караджова, член на Изпълнителното бюро на БСП, Евгений Озунов, председател на Областния съвет на БСП и Димитър Горов, депутат от Ловешки избирателен район. Донка Михайлова запозна присъстващите с предизборната програма на БСП Троян и най-важните пунктове, залегнали в нея. В тази кампания поставяме на вниманието на троянци 3 важни проблема, с които се ангажираме. Продължаване на усилията за разкриване на нови работни места и най-вече нарастване на доходите на хората. На второ място, задържането и привличане на млади хора тук, на територията на община Троян. И на трето място, подобряване на качеството на живот и средата, в която живеем всички ние. Тези задачи са нашия ангажимент пред избирателите. На фона на чудесното изпълнение на Малката Боряна, членове на БСП в Троян и симпатизанти си пожелаха една успешна кампания за изборите за местна власт на 25 октомври.